нас, а всички вие. Няма партия, която да си е самоограничила лидера до 2 мандата и не повече. Но това е важно, за да знае този човек, който е начело, който и да е той, че партията не му е бащиния, че той е там да свърши работа. И 8 години са предостатъчни за това. Нека да отворим и да даваме път и на нови, и на млади лица. Ето заради тези промени. Още веднъж ви благодаря, че ме подкрепихте на конгреса, защото не беше лесно. Но заради тези промени вътре при нас имаме откритото лице и самочувствието да вървим към промяната на България. А тя е: искаме и ще направим българска икономика, българско производство, българско земеделие, български стоки и храни на българската трапеза. През 2020 година европейските субсидии и пари свършиха. Такива са програми. А ние нямаме собствена икономика и производство. Не можем да говорим за доходи, за социална политика, без производство, производство и производство. Ето защо ще се съсредоточим всички усилия в помощ на малкия и средния бизнес и за откриване на производствени предприятия. Фонд индустрия, с който държавата модерно, пазарно, съвременно, а не силово, не чрез национализация, да влезе в този сектор и заедно с частните предприемачи да прави общи проекти, публично-частно партньорство, за да се откриват производство и работни места. Ще сложим таван на субсидиите, които може да взима един земеделски производител. Сега 10 големи в цялата държава взимат почти всичко, а малкият и средният производител загива. Ето защо разликата в тези средства ще отиде при производителите на плодове, зеленчуци, месо и мляко. Не може тази плодородна българска земя да не изхранва собствения си народ. Ще се плаща субсидия не на декар заградена площ, върху която често не вирее нищо, а на килограм произведена продукция. Внасяме закон, с който в големите търговски вериги да се продава определен процент българска храна и български стоки. Нашите опоненти казват, че това не било европейско, не било модерно. Само че други, големи европейски държави, го направиха далеч преди нас. Същото. Защото имат отговорни държавници, защото пазят националния си интерес, защото мислят за собственото си производство и собствения си народ. За това ще го направим и ние. Не може да има съвременна икономика без добре подготвени кадри за нея. Българското образование е в основата на всички политики, които искаме да правим. Образование, образование и пак образование. А то е на възможно най-ниското равнище. Приеха един закон за предучилищно и училищно образование. Ако тук има учители, те знаят какъв акт е в момента в българските училища. Те подмениха програмите. Те се опитаха да подменят учебници. Те се опитаха да подменят подигото с Робинсон Крузо. Това е посегателство върху българската история, върху българската духовност и култура, върху българщината. И сега имат наглостта да кажат, че образованието им е приоритет. Какъв? Да продължат по същия начин. Още от същото. Отменяме закона за предучилищно и училищно образование на ГЕРБ и внасяме нов. С него връщаме средствата на държавните и общинските училища, които те им отнеха и ги прехвърлиха на частните лицеи. Защото основата на българското образование е държавното и общинското училище. Въвеждаме един учебник за един клас по един предмет в цялата страна. И съдържанието на този учебник ще се определя от българската държава, от Министерството на образованието, от Българската академия на науките, от Софийския университет, но това ще бъде държавна политика, а не експерименти на частни фирми за подмяна на съдържанието на българската история и култура. Връщаме професионалните техникуми.
без професионални кадри в средното образование. Няма и във висшите училища залагаме държавна поръчка на такива специалности и толкова на брой, колкото са необходими за българските предприятия. Заедно с бизнеса в България, заедно с ректорите на университетите, с които се срещнах онзи ден, правим национална карта, регионално, къде, от какви кадри, какви фирми имат нужда, за да може университетите и държавата като държавна политика да заложи тези специалности, да ги плаща и там децата да не плащат такси за висше образование, за да можем да гарантираме тези кадри за българската икономика. Иначе ни питаха онзи ден, поемаме ли отговорност, когато управляваме след 26-ти, да им разрешим да си внасят кадри от Индия и Тунис. До там сме докарали връзката образование и икономика. Голямата друга тема, която не плаче, вече се тресе от нужда от промяна, е геноцида в здравеопазването. Краен пръстови отпечатъци на списъци на чак. Българската конституция гарантира на всеки български гражданин достъп до здравеопазване. Онези, които си плащат здравните осигуровки, ще се лекуват без да доплащат нищо. Господин Борисов вчера обяснява, БСП обещава безплатно здравеопазване. Не, уважаеми, тези, които ще се лекуват без да доплащат, цял живот са си плащали здравните осигуровки. И е абсолютно несправедливо да ги караш да се доплащат. Веднъж платили, трябва да плащат втори път. За екипи, за консумативи, къде го има това по света? Онези, които сте социално слаби, хора с увреждания, ще ползвате социален фонд от държавата, който да ви гарантира, че можете да имате достъп до здравно заведение. Особен акцент на спешната помощ в малките населени места и върху държавните и общинските болници. Областните болници са гръбнака на българското здравеопазване в цяла България, а са в най-окаяно състояние. За сметка на десетките частни, които се регистрираха за здравната каса, но където не всеки от вас може да си позволи да отиде. Стои въпроса за престъпността и особено за битовата престъпност в малките населени места. Всички партии предлагаме едно и също. На 3 населени места полицейски пост. Превентивно срещу битовата престъпност. Добре, това е хубава мярка, ще я направим всички. Ние сме различни обаче с едно предложение. Така наречения в българските закони маловажен случай. Ако влезеш в дома на възрастен човек и му откраднеш покъшнина, това се счита за маловажен случай. За кого е маловажен? Сигурно за нас депутатите с 3000 лева заплата е маловажен. Но за един възрастен човек това му е целият живот, целият месец. За парите, за храната, за зимнината, с които трябва да изкараме. Ето защо премахваме понятието маловажен случай. И 2 кокошки да откраднеш и 2 милиона от обществени поръчки, ще има наказателна отговорност, съд и каквото съда прецени да се носи като отговорност. Защото битовата престъпност е един от най-големите проблеми в малките населени места. Разбира се, за нас приоритет си остава, както и винаги е било, социалната политика и доходи. За да помогнем на хората да живеят малко по-добре, веднага, бързите мерки, спешните мерки, преизчисляване на пенсиите през 2018 година отново. И тук нашите опоненти казват популизъм, празни обещания. Бих искала да припомня, тук сигурно залата има и хора, които го помнят. 2008 година. Коя партия единствена в България ви преизчисли пенсии? Българската социалистическа партия. И помните ли тогава до какъв сериозен ръст в увеличението имаше? Нито швейцарското правило може да помогне за такова увеличение, нито коледните надбавки. Вие заслужавате това преизчисление и ние ще го направим през 2018 година.